Скъпи брати и сестри, ето че дойде денят, в който празнуваме Успението на Пресвета Богородица. Успението на тази, която отмина в мир, любов, преизпълнен със щастие, даваща душата си в ръцете на този, който тя е родила, на нашия Спасител и Господ Иисус Христос. Какво означава смъртта? Къде отиваме ние всички след това? Тези въпроси си ги задаваме от древност. Може би ще бъдат задавани в бъдеще. Не може би, а дори със сигурност. Но ето, че Пресвета Богородица ни даде пример за това как бихме могли да отминем от този свят в блаженство. Тя е съвършен човек. Човек, който е роден като нас. Човек, който обаче не е живял като нас, но е живял по един съвършен начин. Тя е била преизпълнена с любов към всички, с любов към Бога, с смирение, с търпение, родена в святост. Пресвета Богородица е именно тази, която ни дава пример и в живота, и в смъртта. Всички ние знаем, че смъртта е тежест. Тежест за този, който си отива, болка, скръб и печал за тези, които го изпращат. Нима би могло да се празнува нещо подобно? Разбира се, че може. Щом е пример за нас. Успението на Пресвета Богородица всъщност означава заспиване. Тя ни е показала как да преминем именно по съвършен начин, така както и тя самата живява в съвършенство. В миг на пламенна молитва, в който Пресвета Богородица е молила душата й да се отдели от тялото, и се явил свети Архангел Гавриил, който е възвестил Божията воля, а именно, че след 3 дни тя ще бъде заедно с родението от нея по плът наш Господ и Спасител Иисус Христос. Голяма е била радостта в сърцето й. Голяма е била радостта в душата й от това, че отново ще се срещне със своят син. Светите апостоли през това време не били около нея. Те били разпръснати по всички краища на земята, за да възвестят и благовестят именно за Него, за Христос, за Спасителят. Да благовестят Светото Евангелие на всички народи, така както е изискал Той от тях и така както им е завещал. Понеже е било невъзможно да бъдат събрани заедно толкова бързо, Божият промисъл отредил те да бъдат докарани на облаци. Те се събрали на едно място. Събрали се около Пресветата Дева и всички били изпълнени с огромна радост за това, че я виждат след толкова дълго време и за това, че се виждат помежду си. Когато обаче тя им известила каква е причината за тяхното събиране, всички те се натъжили много. Плакали, защото знаела, че тя ще отмине във вечността. Плакали, защото знали, че повече няма да я видят, а тя за тях е била истински крепител, истинско вдъхновение, истинска радост и напътственик. Когато обаче видели радостта в сърцето й, те се зарадвали също. Зарадвали се, защото всъщност тя им казала, че нейната смърт ще бъде много по-различна, отколкото на всеки един човек. Всички те видели истината. Когато дошъл мигът на нейното успение, когато дошъл времето душата й да се отдели от тялото, всички те запалили тамян и свещи в стаята. Само че тези свещи сякаш не съществували в мигът на отделянето на пречистата й душа, защото тогава ярка светлина бликнала от нея. Това бил мигът, в който тя предава душата си на родението от нея по плът. Това е бил мигът, в който тя се срещнала с Господа. Скръбта отминала. Останало място само за радостта. Когато положили пречистото й тяло върху одър, сред тълпата се намерил един юдейски свещеник, който пожелал да поругае тялото, искайки да го избута от одъра. За него тя била майка на един лъжец. Така считали всички юдеи по това време. За тях Господ не бил Спасител. За тях Христос не бил нищо повече от един измамник. Но ето, че в мигът, в който ръцете му се докоснали до нейното пречисто тяло, невидимата Божия правда ги отсякла. В този миг той принесъл своето покаяние. Горко плачел и се разкаял за постъпката си и изповядал Христос като истински Бог и Спасител.
Христовите ученици, като видели това негово покаяние, му казали да топре ръцете си до отрязаната части и в този миг те заздравели. Велика е Божията милост. Велика е милостта на Пресвета Богородица, която убеден съм, че също се е молила за този човек. Мигът, в който се случило това чудо, Атоний, както се наричал този свещеник, изповядал Христа отново и отново и бил вече християнин. Какво идва да покаже този празник? Какво иска да ни покаже този ден? Именно това, че един човек може да бъде съвършен. Божията майка е пример за съвършенство на всички нас. Ние също можем да бъдем съвършени като нея, стига да го пожелаем. Ние всички можем да отминем във вечността по тих и кротък начин, макар и далече от нейното успение, но така, както повелява за всеки един истински християнин. Кончина, която да бъде безболесна, безсрамна, мирна, която да бъде всъщност възвестител за това, че ние отиваме в Божието царство. Няма по-голяма радост от това. Нека да не забравяме, че всичко зависи от нашата свободна воля. Всичко зависи от това, как ние бихме желали да преминем нашия живот. И според неговата чистота можем да се надяваме и на чист свършек, съвършен свършек. Защото така или иначе, каквото и да правим на този свят, ние ще си отидем от него. Нима Божията майка не е могла да бъде качена жива на небесата, така както се е случило с пророците Енох и Илия? Можело е. Но и тя е трябвало да отмине като всеки един човек и да премине през същите тези порти, през които преминаваме всички. Всъщност, нека да се молим на нея. Нека да се молим да бъдем винаги под нейният покров и да знаем, че както и да живеем, каквото и да правим, ще имаме нейното застъпничество пред Божия престол, но при условието, че винаги принасяме покаяние, борим се да бъдем смирени и преизобилстваме от любов и търпение. Нека Божията майка да бъде покров над всички ни и пример както в живота, така и в успението. Амин.